Каква беше реакцията? Нека започнем от тривиалния въпрос. Каква беше реакцията на румънските медии? Какво направиха те? Как реагираха на новината, на информацията, че техен колега е бил арестуван, изпълнявайки своята журналистическа дейност в България? Много любопитно е, че румънските телевизии реагираха, които успях да погледна, реагираха веднага. Първата информация се получи още в 11 часа и 50 минути с нощи, т.е. когато в България абсолютно нищо не се знаеше. Двамата журналисти, т.е. Димитър Стоянов и Атила Биро, румънският журналист, бяха в момента в ареста. А румънските телевизии, в Румъния има около 6 големи телевизионни канала, от които 4 са чисто търговски телевизии, комерциални телевизии. Едната телевизия е политически насочена, но откровенно такава. Там се знае, тя е на управляващата социал-демократическа партия и там се представят общо взето новини от гледна точка на тази управляваща партия. Но една телевизия е новинарска телевизия, нещо като CNN, но за Румъния. Ние нямаме такава телевизия, това е телевизия, която дава цял ден новини, непрекъснати включвания и работи 24 часа само новини. Там се появи информацията за ареста на двамата журналисти и то доста подробна информация, която ме учуди, защото още нищо не се знаеше. Телефоните им бяха взети, но в последния момент те успяха да изпратят по едно съобщение. Съответно, техните колеги реагираха и изпратиха информация в Румъния и още преди 12 часа вече в Румъния се появи това, че румънски журналист е арестуван заедно с български журналист и че става дума за един така прочут в Румъния Атила Биро, журналист, разследващ журналист, който е разкрил изключително много корупционни схеми, особено с европари. Всеки път, когато той разкрива нещо, прокуратурата антикорупция се самосезира и всъщност той, така да се каже, е подал сигнала за поне едно 10-12 разследвания, някои от които са завършени и има и осъдени по негов първоначален сигнал. Той работи по така наречения RISE Project. Това е един проект, финансиран от Европейската комисия, от Европейския съюз за борба с корупцията с еврофондове. Българският партньор на тази организация е Димитър Стоянов и Бивола. Бивола като цяло и Димитър Стоянов в частност. Атила Биро е тук по повод една конференция, която основната й тема е корупция с еврофондове. И всъщност двамата отиват, след като Димитър Стоянов има ясен сигнал, че GP Group изнася материали, компютри, които се носят на някъде и те отиват реално да видят къде отиват тези материали. Любопитното е, че аз не мога да ги нарека нищо по-малко от идиоти, тези от GP, отиват да ги горят на полето между Радомир и Перник, което е абсурд. Това звучи като, нали, е много популярно как да скриеш труп. Носиш го някъде и го гориш някъде в гората. Те общо взето се занимават със същото. А междувременно Димитър Стоянов дава сигнал и към прокуратурата, и към полицията, че това нещо се извършва. И за тяхно огромно учудване, когато пристигат на мястото, където се горят тези материали и има чували с подобни материали, арестувани са те двамата от полицията. Днес много ми беше интересна реакцията, тъй като аз разбрах още в 9 сутринта от румънските медии какво се е случило и доста подробности за това, което се е случило. Веднага след информацията, която се появи в румънската телевизия, новинарската телевизия,
Веднага след това се задейства Министерството на външните работи на Румъния, което съответно се свърза с Румънското посолство в София, и консула на Румънското посолство в София всъщност отиде в Перник да освобождава своя гражданин от полицията. По този повод те бяха и освободени, което никой не го съобщи, но е така. Самия консул съобщи за това нещо и в румънските медии се тиражира тази новина. Аз с любопитство гледах новините в 12 на нашите голями телевизии. И... Да, точно това исках да попитам. Извинявай, че прекъсвам. Да. Как реагираха? Значи разбрахме как са реагирали румънците. Да. Реагирали са, ще го кажа, професионално. Почти на секундата в момента на ареста, до няколко минути те са имали информация какво става и са съобщавали, нека го кажем клиширано, в реално време ситуацията в България. Такава е новина. Това е новинарска телевизия. Та с това се занимава. Какво се случи в България? Аз признавам, че нямах време да гледам дори тази вечер в 7 часа новините, защото имах някакви лични ангажименти, които преследвах. Какво се случи в България успоредно с това? В 12 часа БНТ, Нова телевизия и BTV. Гледах новините и по трите телевизии, имам тази възможност, и БНТ и BTV не знаеха нищо за случката. Нова телевизия я спомена в две изречения и много интересно интервю на шефа на БОП, който каза: да, снощи се горяха едни материали и полицията арестува трима души, които бяха там за разясняване на тяхната, на кои са те, нали, за да разберат кои са те. Това беше, толкова беше по този въпрос, но интересното е, че самия шеф на борба с организираната престъпност признава за горенето на документи и за това, че са арестувани тези, които са дали сигнала за това нещо. В румънската преса имаше и такива, румънската преса и медиите имаше и подробности, че всъщност след ареста на тримата, те са трима, това са Атила Биро, Димитър Стоянов и адвокат, който между другото не е бил в ролята на адвоката, ги е возил повече, просто са били с неговата кола. Полицаите вместо да се опитат да спасат документите, са разпалили още повече огъня, което сега може и да е случайно, разбира се, но е абсурдно. Както и да е, цялата акция е напълно абсурдна. В 12 часа нашите основни медии не знаеха нищо за тази случка. Интересното е, че БНР, националното радио, имаше доста по-сериозен коментар, знаеше за всичко това, направи интервюта, но явно вече радиостанциите са единствените по-свободни медии у нас, поради простата причина, че се счита, че никой не ги слуша. А на какво се дължи тази... Аз не смятам, че това е непрофесионализъм. За мен това е... Естествено, че са знаели как то се появи. Да, то се появи в сайтове, по интернет. Да. Ако искаш толкова, може да чукнеш румънски телевизии и ти излизат 6 различни коментари по случката и така нататък. Не, те са знаели много добре, но още не е било ясно каква да ни е позицията сега. Ето, трябва ли да въпроси, реагираме или не трябва да реагираме? Какво се дължи това нежелание? Напълен контрол върху тях. В момента журналистиката у нас За съжаление, журналистиката у нас е поставена под строг контрол. То не е толкова, айде да кажем, някой има директен контрол, а в други е автоцензура. Страх от каквото и да е, от каквато и да е изява. Освен това, самите журналисти в тези медии не смеят да надигнат глас срещу това нещо. Най-често това са, примерно, познавам в БНТ ситуацията, са млади хора, много млади хора, без особен опит в журналистиката, те ще се научат, но те се страхуват. Те се страхуват за мястото си. Освен това, пазара при нас за журналисти наистина се стесни. Такива, които работят в голями медии,
и хората се страхуват за мястото си. Искам по този начин обаче... се получава автоцензура. Искам и се да поговорим малко и в тази посока. Причината за контрола, причината за автоцензурата на сред българските медии, като човек вътрешен от, за медиите, журналист. Как го виждаш ти? Причината, примерно, в... Кое поражда автоцензурата и контрола? Защото за мен лично, нали, аз не мога да си представя, освен някакъв, може би, много сериозен смъртен страх или някаква много сериозна причина, свързана с мои близки, да ме накара да мълча по темите, които ме вълнуват. Не, ти, работейки в една такава медия, си под ръководството на тъй наречен редакционен контрол. Тези редактори, никой не ги знае от публиката, от хората, които гледат телевизиите, но те са там и контролират какво се пуска и по какъв начин се пуска. Примерно, в БНТ всеки материал, който направиш, ти отиваш при един редактор, който пък е подчинен на един главен редактор, и този материал се проверява. Съответно ти се казва какво трябва да махнеш и какво трябва да сложиш или как да го... Каква цел се преследва с тази цензура? С тази цензура се преследва следното нещо. Един комфорт на тези, които управляват в момента. Управляващите винаги по някакъв начин са във връзка с тези редактори, с тези хора, които се слагат по тези постове. В БНТ е от генерален директор надолу, всички са във връзки с управляващите и работят така, че те да са щастливи. Става дума за управляващите. БНТ, или за БНТ говориш, да. БНТ е обществена телевизия, тя се финансира от държавния бюджет, т.е. от данъкоплатците, но така или иначе контрола върху финансирането е на правителството. Естествено. Другите телевизии обаче, да речем Нова и BTV, ти говори за тях малко по-рано, да. Те са по-скоро търговски, комерциални, юридически, как се казва, субекти и при тях този интерес как се... Значи, трябва да се има предвид първо, че голяма част от рекламата и изобщо пари текат от правителството към тези телевизии. Това са по разни програми европейски и така нататък, и по други параграфи текат пари, които зависят от правителството. Тези телевизии, за тях е много важно да са в добри отношения с управляващите. Освен това, ясно е, че много от хората, които работят там, са поставени под контрол. Например, ясно е, че в Нова телевизия шеф на новините е Вяра Анкова. Вяра Анкова беше генерален директор на БНТ. По времето на Вяра Анкова телевизията много остро тръгна към управляващата класа и да не критикува това, което представляват управляващите и събитията. В тази телевизия се забеляза след идването на Вяра Анкова, че нещата започват да бъдат много строго контролирани. Добре, иска ми се да се върнем, разбрах горе-долу, схемата порочна, при BTV е същото. И това са неща, които всеки гражданин, който се интересува от медийната действителност в България, общо взето може да потвърди. Тези договори за информационно обслужване, рекламодателите, които ги държат също така чрез парите, които влагат, нали, за реклама, ги държат в някакъв контрол. И редактора се подчинява на тези икономико-политически интереси, грубо казано. Естествено. Сега ми се иска обаче да се върнем обратно малко към Румъния и още два въпроса, с което да вървим, да, към приключване. Румъния. Само нека задам въпроса. Каква беше, значи разбрахме как реагират по отношение на скоростта на реакция. Yeah. Какви бяха техните коментари на конкретно тази телевизия или на други медии, които си следил по отношение на ареста? Как го коментираха? Значи аз следих само тези три медии. Те го в първоначално две изобщо не го съобщиха. Третата беше без никакъв коментар. Арестувани и какво каза шефа на БОП. Толкова. Тоест, сме подсигурени от всякъде. Нищо не сме казали. Нито... Даже... Румънските каква коментираха? Румънските коментираха информацията с въпроси какво става, защо се е случило, че е свързано с корупционни схеми в България, че е свързано с той, свързано с онуй и че ареста е, нали, че са се свързали с министерството, че се възмущават от този арест, че са свързали с министерството на външните работи, че искат да има
помощ от страна на Министерството на външните работи за техния гражданин, да, разбира се, и така нататък. Тоест, те реагираха така, както би реагирал всеки журналист, когато друг негов колега е в тежка ситуация. Разбирам. И... Тоест, темата за корупцията, макар и с адрес България, се е разгледали достатъчно сериозно на този етап и в този късен час. Предполагам, че това е било късно вечерта. 12 без 10 се появява първата информация. Има нещо интересно обаче, с което може би да приключваме разговора, тъй като има и друг материал, който трябва да покажа по-късно. Манфред Вебер има едно интересно изказване, ще ти го цитирам и ще помоля за коментар. Румъния пречи на България да се присъедини към Шенген. Как го обясняваш ти това нещо? Защото моя прочит е, че струва ми се, че това е една негативна оценка, а Манфред Вебер, нали, знаем, че той е потенциален, как го кажем, бъдещ лидер. В момента трябва да е ясно, Европейския съюз е изключително критичен в Румъния, за Румъния, но причината за това е настоящото управление и настоящото политическо мнозинство в Румъния. Там има един проблем, който е абсолютно еквивалентен на България, но там той е ясен. Шефа на тази държава, това е Ливио Драгня, шеф на Социал-демократическата партия, който не можа да стане премьер, защото е осъден от прокуратура антикорупция. Да. И като човек с присъда, той не може да стане премьер по конституцията на страната. Но той дърпа всичко в тази държава. Този човек започна да променя наказателно-процесуалния кодекс и наказателния кодекс, за да може да не го осъдят сега по второ обвинение, а има и трето обвинение срещу него. Всичко това се прави само за да не влезе той в затвора. И всичко това, тези промени драстични, които се забелязват и вредят не само на борбата с корупцията, а и борбата с престъпността изобщо, се забелязват от Европейския съюз, забелязват се от Съединените щати, посолството на Америка в Румъния, открито критикува Ливио Драгня за тези мерки, да, за това, че беше махната госпожа Кьовеши от шеф на прокуратура антикорупция. Да, това ще ти питам. Тоест, твоя прочит... Европейския съюз, чисто и просто, проблемите в Румъния сега са много сериозни. Да. Те имат един управник, който е също толкова авторитарен, като и този, който управлява у нас, но той взе директни мерки, са намеси в правосъдната система и реакцията, питам, да, и реакцията е очевидна. Твоя прочит на това изказване на Вебер е, че това не е критика към дейността на специалната прокуратура, на техните антикорупционни мерки, а по-скоро към социалиста Драня, за който неговите знаем, че мерки е корумпиран. Абсолютно! Той е ясно, те ги коментираха директно. Те поискаха да бъдат премахнати, те поискаха да бъде върната Кьовеши и така нататък. Това са директна намеса. За тях това е нарушаване на правосъдната система. Това е нещо вредно за Румъния. И направо си казват, че това пречи. Защото за България нищо не се говори. Защото при нас просто... корупция не се признава, че съществува, докато при тях вече имам огромно количество осъдени, много пари върнати в бюджета и така нататък. Те в момента, а между другото, само за твой интерес, Ливио Драгне най-вероятно през следващата седмица ще падне от председател на... Да, днеска се обсъжда, има вече огромна така отпор от страна на социал-демократите, и е много вероятно той да бъде помолен да подаде оставка. Ще ми бъде интересно да продължим този разговор за Драгня, да, в резултат на това, ако наистина подаде оставка.